Гледайте предаването Съгласен ли си? Всяка неделя от 14.30. Това е правенето Съгласен ли си по телевизия СКАТ. Сега ще разговаряме с фитнес инструктора Дима Тодорова. Здравей, как си? Здравейте, чудесно, благодаря. Започваме с това. Твоите съвети за лятото, как да останем във форма. Всеки, който е мотивиран да влезе в залата, независимо дали е пролет, лято, есен, зима, няма значение, хубаво е да започне с по две тренировки на седмица. Много често се случва така, че затопля се малко времето, слънчето се показва и всички се юркат към фитнеса да правят супер якото тяло за една седмица. Ами не, няма как да стане супер якото тяло за една седмица, при условие, че примерно не сте активни спортисти и решите просто да се хвърлите с главата напред в залата, най-много да претренирате. Има и емоционален спад в вашето настроение. Така че две тренировки на седмица са абсолютно достатъчни за начало на вашата спортна тренировка и за бъдеще. Постепенно тренировките се увеличават по 3, по 4, вече според целите на всеки. Много е важно така да предразполагаме нашето тяло, големите жеги, към фитнес средата. Има чудесни охладени зали навсякъде по София с различни спортове, но рязката промяна в температурата от горещо навън към хладно в залата се отразява доста стресово на нашето тяло. За да избегнем този стрес за тялото ни, е хубаво преди да започнем тренировка, да вземем един душ с нормална температура да бъде водата. По този начин ще отмиеме и стреса, ще се тонизираме допълнително за тренировка и ще регулираме температурата. Хубаво е, нали, да се загреят, ставите сухожилията, мускулатурата на пътека или на велоаргометър, така че да може тренировката да протече безопасно, нали, което е най-важното. Когато някой стартира за първи път своите тренировки, наблюдавам изключителна мотивация, много сила, много енергия, която обаче е доста подвеждащо, защото всъщност тялото не е адаптирано, не е достатъчно адаптирано и отново се получава момента на претрениране, а с него идва и демотивацията за тренировки въобще. Затова бавно и слабо. Добре, ти си известна като фитнес психолог, така хората, които идват и са, така се притесняват, всъщност доста лесно ги превъзполагаш на това да започнат да тренират, така да не се вълнуват от това, че наистина имат голям път да извървят, за да достигнат своите цели. Правиш ги наистина така да са мотивирани и да са устремени. На какво се дължи това и как и кои са нещата, от които се вълнуват най-много? Ами най-много се вълнуват често от своята форма. Много малко се интересуват от своето здраве, но здравето е на първо място. Малко хора разбират, че за да имат тялото, което те искат да имат, независимо дали ще свалят килограми, ще качват килограми, ще заякват, първо тялото им трябва да е здраво, трябва да влезе в баланс и в хармония. И помагам им по този начин, чрез храна и спорт. След това идват и красивите резултати. Тинейджерите и по-младите, наистина при тях се случват нещата много бързо и лесно, сравнително. Просто метаболната възраст е такава, че при тях се случват нещата по-добре. Когато са целенасочени, когато се хранят така здравословно, тренират активно, случват им се нещата. Разбира се, това не трябва да мотивира останалите, нали, проблеми, с друга възраст. Напротив, когато човек е целеустремен и нещата се случват дори малко по-бавно. Ти наскоро издаде твоята книга, така там какво можеш да видим за това нещо? Има ли съвети как всъщност да се случват нещата лесно и с много труд, разбира се? Да, скоро издадох моята книга.
Тя е книга за мотивацията преди всичко. Защо? Защото... Катя се казва и по този. Да, можеш. Казва се, можеш. Мотивацията е много важна. Човек, ако не е мотивиран, не може да направи почти нищо. Или може да го направи много краткосрочно. Но има и нещо друго. Мотивацията е много временно и динамично състояние, което отминава много бързо. И всъщност в книгата така е описано как може да превърнем, как да се мотивираме и как тази мотивация да превърнем в навик, така че да стане доста по-дългосрочно, нали, във времето и да си работим. Предимно книгата е насочена, нали, към спорта. Има интересни теми, нали, как да организираме своята кардиотренировка, така че да влезем в оптимален режим, примерно на горе, на мазнини. Интересно, има различни рецепти, но да, основната тема е мотивацията и как да боравиме с нея. Каква е обратната връзка на хората, които вече я прочетоха, успях ли да се мотивират и да ги действат нещата? Да, там където съм получавал обратна връзка, за което много благодаря от сърце, много е важна за мен, хората започват да правят неща, които не са си представили. Започват да тренират, да пазят хранителни режими. Нали, въобще изобщо доста така благоприятно действа моята книга и това беше целта. Нали, моята мотивация, която предавам, да достигна до повече хора. Предстои ли и втора част на нея, така с новите тенденции, защото това е нещо, което наистина се развива и може да продължи. Да, планувам да напиша втора част, която ще е така по и по-дълга и с други включени теми. Бъдете здрави, вярвайте в себе си, защото можете много повече, отколкото си мислите, че можете. Благодаря много за този разговор, пожелавам успех. Дима Тодорова в предаването, съгласен ли си по телевизия СКАТ? Някак си ме водят дните и не знам дали ме следваш по пипите, но съм там, където няма победител, ако утрото се ражда, то нужда му е родител, аз оставам. За тебе само глас, мелодия признавам, не виждам драма, а пародия през драма, да виждам хиляди да водя, ако трябва да се моля, нека е по моя воля. Не разбрах, само в теб намирам смисъл, не ме е страх, защото ти си всяка мисъл, последен грях, грехът без който трудно дишам, има живя, преди да знам, че там те има. И за това няма нужда от причина, любовта със твоето име я наричам, обещавам, и нека е категорично, всяка твоя радост толкова да приемам твърде лично. Ти се гълна в тези думи, този глас е само поглед помежду ни, само нас, да помня дълго тези струни, щом сърцето ти ме чува, и аз не мисля със ума ми. И така, не завършваме предаването с интервю с Преслава Пеева от дуета Фо и Пеева. Здравей, как си? Здравейте, здравейте на всички зрители. Благодаря, добре съм. Да започнем с това. Какво ново покрай теб? Как се случват сега нещата? Направихте много неща в последните години, да ги разкажем за нашите зрители. Добре, чудесно. Новото покрай личното мен е моята първа самостоятелна песен повече, която излезе тази Коледа. Иначе, разбира се, ние не спираме да творим с Михаил. Имаме вече подготвени няколко проекта, които ще излязат скоро. И като цяло, занимаването работи на отстоп. Не пускаме песни само аз и той, разбира се, и другите артисти за Animation. Вчера дори трябва да ни парче Чукни пет, заедно с той на Фой на Хъкана. Иначе, интересните факти около мен и Фо. Сега наскоро дойде един писател при нас и ще едно много интересно предложение за саундтрак на неговата книга. Но затова не искам още много да издавам, тъй като той ще стане факт, може би есента. И доколкото си проверих информацията, мисля, че това ще е първия саундтрак в България, направен за книга. Неговата книга е автобиография и ние така доста бързо направихме песента и мисля, че отразихме писаното по най-добрия начин.
Да разкажем повече за новата ти песен. Повече, така казваш, че това е първата ти самостоятелна песен. Защо реши да, да ги направиш нещата по този начин? Добре. В крайна сметка, за всичките тия години дует с По, аз винаги съм казала, че се чувствам изключително добре и комфортно в този дует и не съм имала намерението да правя самостоятелни песни с някаква цел конкретно. Но разбира се, като всеки един артист, аз трябва да се развивам и реших това да ми е първата самостоятелна песен. Бях категорична, че искам тя да става въпрос за По. Разбира се, всяка една дама се интерпретира по различен начин, но аз пея единствено само за По. Той ми написа текста. Аз си измислих канто и интересното в клипа на песента е видеото на Мартин Петров, One More Frame, той е нашия режисьор. Интересното е, че там снимахме една змия и един варан. И оттам някакси така вече започнах дори да ги обичам тия влечуги, тъй като видях какво е да държиш една змия. То просто има една опора, която трябва да почувства змията и абсолютно не е нещо супер страшно, както всички се представят. И така завързахме всъщност една колаборация с тези момчета от Змиярника Бургас. Дори към днешна дата вече имаме домашни любимци влечуги и правим изложби с тях. Това ли тръгна от самата песен. Не е ли по-различно чувство на това да направиш песен сама, самостоятелно, отколкото в това да си дует, в дует с Фо? Да, ами не, чувството не е по-различно. Реално аз съм от малка на сцена и пея от малка. Просто сега вече на първи и на втори след съм само аз в тази песен. Но в общи линии супер е, не се оплаквам. Подготвям още самостоятелни песни, но не знам кога ще бъде момента на тяхното излизане. Ще ги очакваме ли да ги събереш в един албум, както бяхте направили, направихте един албум Семейство Митеви, за който се крие много интересна история? Имаме един дарен албум Семейство Митеви. Той лично има и собствен албум Двоен за хората от друга страна на микрофона. Сега следва, може би, ще видим кой първо ще пуснем. Подготвяме още един албум Митеви. Но той подготвя и него самостоятелен албум Дори ми Фо, който е изцяло лично негова продукция, от битовете, текстовете, абсолютно всичко. Но изисква малко повече време, тъй като той, както всички знаем, твори много стоп и песните стават повече и повече. И така. Добре, да кажем също, много млади хора ви слушат, така вие правите песни, които наистина да са много близко до младите хора, това е младежкото предание на Скат, със сигурност ви гледат много от тях, какво би им казала и всъщност как ги правите нещата по такъв начин, че да показвате по някоя и добрия пример и всъщност важно ли е това нещо да ги правите нещата с мисия и да знаете, че всъщност ви слушат много млади хора. Аз знам, че ми слушат много млади хора, за което съм изключително благодарна. Феновете не се събират от днеска за утре, нужни са години. И с ръка на сърцето аз мога да кажа, че ние имаме ни такива много безрезервни фенове, безрезервна любов имат към нас, които ги местим от град на град и затова сме изключително благодарни. Но в крайна сметка нищо не правим с цел. Всичко идва от любовта ни към музиката. Никога не сме правили някаква конкретна песен, която да си мислим сега, примерно тая песен ще я направим, защото е с хитово звучение, задължително тя ще стане хит и така нататък. В общи линии правим това, което на нас ни харесва и то се намира своя път. И пак казвам, че благодарни сме на всички хора, които ни слушат. И това мога да кажа за тях. Добре, и като за финал на нашия разговор, послание към всички млади хора в България, вашите фенове, какво би им казал? Обичайте се, бъдете щастливи и благодарим, че ни слушате. Ние ще продължаваме да правим музика за вас. Добре, много благодаря за този разговор. Пожелавам успех. Преслава Пеева в предаването. Съгласен ли си по телевизия Скат? Така завършваме днес предаването. Бъдете с нас следващата неделя, точно 14.30. А сега оснете с нашата програма. Има какво да видите.
От какво се вълнуват младите? Какво харесват? Какво е актуално според тях? Младежкото предаване на СКАТ представя гледната точка на новото поколение. Изпращайте своите влогове на страницата на предаването Съгласен ли си? Нашия канал е отворен за вас. Покажете ни себе си и вашите таланти. Всяка неделя в ефира на телевизия СКАТ. Българската книга за продажби «Вземете парите» от Хари Аничкин. Полезен наръчник за всеки, който иска да овладее изкуството на търговията и продажбите.